Здравейте, YouTube! Казвам се Жени и съм учител по български език и литература. От няколко години, освен в класната стая, се подвизавам и в социалните мрежи, като се опитвам да качвам образователно съдържание, което да бъде стойностно, както за ученици, така и за родители и учители. Днешното ми видео е на тема защо реших да стана учител, дали съжалявам за този свой избор и какви качества според мен трябва да притежава преподавателя, който застава всеки ден пред децата. Не е лесно да изберем професията, на която да посветим толкова много години и енергия от живота си. В моя случай обаче това не беше толкова трудно, защото още от малка аз знаех, че искам да се занимавам с деца. Като може би първо причината е това, че съм идеалист до голяма степен и наистина вярвам, че ако искаме едно по-добро бъдеще, трябва усилията ни да бъдат насочени към децата. Разбира се, за да стане някой учител, на първо място трябва да обича децата. Децата са свръхинтуитивни и винаги усещат човека, който стои срещу тях, и ако имат и най-малкото съмнение, че сте там не с добри подбуди, определено няма да успеете да постигнете нищо, няма да ви позволят да достигнете до тях и да ги научите на нещо. Така че една от причините да стана учител е именно тази, че аз обичам много деца и още когато аз самата бях подрастваща, работех в детски кът, като какичка, която гледа и развлича децата. След това съм работила като детегледачка в едно семейство дълги години, а на по-късен етап, когато бях вече и студентка, работех в школа и преподавах вече на ученици. И от тогава не съм излизала от класната стая. Следващата причина е моята убеденост, че всяко дете заслужава да има поне един добър учител в своя живот. Аз самата съм имала не един такъв преподавател, затова се стремя всеки ден да бъда точно такъв човек. Пример за някой, да може той да повярва в себе си, да може да развива своите умения и просто да видя пред очите ми как някой разцъфва, как се бори за нещата, които иска, как започва да мечтае. Този растеж е нещо невероятно и е истинска магия, заради която се заслужава всички трудности в ежедневието на учителя. Съжалявам ли за този избор, който съм направила? Абсолютно не. Няма друга такава професия, в която всеки ден да е толкова различен, човек да чувства удовлетворение от това, което прави, да вижда резултатите сравнително бързо. Това наистина е страхотна мотивация в професионален план за развитие и в емоционален план, защото в края на деня имаме усещането, че сме направили нещо стойностно и градивно, не само за себе си, а и за другите. Какви качества трябва да притежава един преподавател, за да бъде успешен и за да бъдат и учениците му такива? Както вече казах, задължително трябва да бъде емпатичен, да обича децата, да може да се свързва с тях, защото при подрастващите всичко е на емоционално ниво. Първо трябва да се свържем с тях, да им позволим те да опознаят нас, за да могат и те да се пречупят и да ни допуснат в своя свят, и чак тогава те ще започнат да ни обичат и ще ни позволят да ги научим на нещо. Второто качество, което смятам, че е от изключителна важност, това е търпението. Всеки, който има досег до деца или е родител, знае, че да общуваш с подрастващи е изпитание на нервната система и трябва да проявяваме разбиране към тях, към възрастта им, към процесите на тяхното развитие, да не избухваме и да не прехвърляме нашите собствени ограничаващи вярвания, комплекси върху тях. Както обичам да казвам, учителската професия е все едно да бъдете родители на много деца. Изключително трудно е, голяма отговорност, защото имаме не само обучителен елемент, а и възпитателен, грижа за техния емоционален свят, но определено си заслужава. Ще се радвам в коментарите да ми споделите дали вие сте имали учител, който ви е вдъхновявал и който ви е променил живота в по-добра посока. Чао от мен и до скоро!